Здравейте! Аз съм Марио, студент съм на 20 години в Софийския университет и съм създател на сайта Българска история. В следващите 14 минути и 50 секунди ще се опитам да ви държа будни, което по принцип е трудна задача, когато се говори за история, но много се надявам да успея. Всъщност съм тук по едно много случайно стечение на обстоятелствата. Това се случи точно преди 2 години, когато един много непремислен клик на мишката всъщност промени живота ми изцяло. Бях 12-ти клас, една вечер, може би 2-3 седмици преди изпита ми по история, стоях във Фейсбук, доста обезварен за предстоящото след месец, и направих страницата. Кръстиха Българска история, без да си дам абсолютно никакъв... Просто не си дадох никаква сметка какво ще е това, какво следва от него, защо слагам такова име. Просто знаех, че учителя ми по история ме заплени по нея по такъв начин, по който никой друг не го е правил. Още същата вечер се обадих на моя много близък приятел Иван и му казах: ей, така и така, направих една страница, дай да я поддържаме, дай да постваме някакви неща, да е интересно на хората, като очаквахме интереса да е само сред нашите приятели и познати. Резултатите дойдоха толкова изненадващо, че след 2 месеца имахме около 10 000 последователи, видяхме, че това ще е нещо доста голямо за нас. Всъщност, така 3-4 месеца след това, направихме сайта и усетихме още веднага, че историята може да бъде много скучна, но може да бъде и много интересна. Точно заради това решихме, че ние трябва да излезем от интернет и просто да покажем на хората, че историята е нещо много повече от съвкупност от сухи факти, цифри и истории, а тя е просто това нещо, което ни трябва днес в настоящето, за да изградим бъдещето, може би. Веднага започнахме с инициативите, като... Беше доста трудно, защото нямахме абсолютно никакви пари. Събрахме се в едно заведение и си казахме, трябва да направим нещо. Трябва да направим някакъв филм. Нещо, което просто да излезем от интернет с него, да отидем да обиколим някой град и да го представим. Събрахме общо взето джобни пари и с 200 лева направихме един филм, с който... Това е може би най-скъпия ми спомен, защото беше толкова аматьорско, толкова непринудено, но всъщност беше посветен, забравих да кажа, на полковник Владимир Серафимов, той е освободител на Родопите. Като направихме някои прожекции из страната, но най-силното преживяване, може би в живота ми до момента е, когато представихме филма в Смолян, всички хора се разплакаха, ни прегръщаха и просто ни благодариха. И още тогава разбрах, че това е нещо, с което трябва да се занимаваме и да не го изпускаме. След това обиколихме голяма част от Южна България, за да заснеем един сериал, документална поредица. Сега виждате слайдове от снимките. Като минахме, не знам, около 5000 км, се срещахме с всякакви хора. В този момент пък се убедих, че страната ни е необятна, тя е огромна и е пълна с стойностни хора, които трябва да познаваме, трябва да говорим с тях, най-често възрастни. Тези хора, които сега ще видите, те са истински съкровищници за историите. Те познават България така, както никой друг не я познава. И си струва да общуваме с тях. Но защо говоря всичко това всъщност? Искам да стигна до момента, в който ще ви разкажа за най-голямата ни страст, това нещо, което правим с такъв захлас, с такъв трепет всеки път. Това са обиколките ни по училища. Нещото, което стана най-случайно, може би. Преди една година ни се обади една учителка от Луковит и ни казва: момчета, моите ученици са ви така големи фенове, моля ви елате да изнесете един урок при нас. Ние тогава първи курс, те първо завършили училище. Тотално не бяхме уверени в това, което следва. Но урока някак си се получи. Децата, т.е. учениците, те бяха 11-ти клас. И беше доста интересно. И решихме, че с това нещо трябва да се занимаваме. Като започнахме да обикаляме, може би, всеки месец по няколко училища и до момента сме обиколили, малко ще прескоча да стигна там, 40 училища в 30 града, като в повечето от тези градове сме били по два пъти. Не мога да ви опиша колко силно преживяване за нас е да се срещаме с деца и да говорим с тях за това. Когато видиш интереса в очите им, когато видиш, че историята не е просто за тях поредното очакване за контролно или класно, поредното притеснение, а тя е нещо много повече. Те виждат в нея онези истории на личности, които не смогат да ни послужат. Когато му обясниш, че историята не е някакъв, че изучаването на история не е просто един болен национализъм, не е онова нещо, с което си служат много безкорисно нашите политици, а историята всъщност е онова нещо, което ние трябва да носим в сърцето си, конкретно за българската история, да се учим от него и да го използваме в ежедневието си. Това са някои от срещи с ученици.
Действаме по покана по принцип. Не искаме да се натрапваме на никое училище. Очакваме учители, директори да ни кани, като напоследък едва смогваме, но няма нищо по-хубаво от това. Сега всъщност, за да не ви отекчавам, ще пусна един клип, който представя всъщност на какъв принцип изнасяме уроците си пред децата. Защото ние залагаме главно върху снимки, клипове и колажи, тъй като, както казах, не искаме историята да скучна, тя да е нещо много повече. Да. Асен Йорданов е роден на 2 септември 1896 година в София. Баща му, доктор Христо Йорданов, е бил много образован и заможен човек. Преди раждането на Асен, майка му си спомня, че е имала странен сън, в който го е видяла да лети в облаците. Още от малък Асен е много любознателно момче. Запленена от магията на полета и дори се опитва да имитира домашните птици, като скача от близкото дърво, размахвайки ръце. Често прави и хвърчила. През 1912 година заедно с баща си посещава технически изложби и музеи в Италия, Швейцария и Франция. През същата година сам конструира планер, с който се издига на 12 метра височина. Учи в пилотското училище в Етан, Франция, но се връща, за да бъде доброволец в Балканската война. През 1915 година, само на 19 години, конструира първия български самолет – Йорданов 1. След Ньойския договор от 1919 година повечето самолети са унищожени, а летците разпуснати. Затова Асен Йорданов вижда своя шанс отвъд Атлантика. Отначало заедно с приятели си летец Александър Стоянов са принудени да ринат снега от улиците на Ню Йорк, за да се издържат. Асен сам се научава на английски и в следващите години увеличава доходите си, започва и висше образование. Среща се с Томас Едисън, с когото обсъждат идеи за усъвършенстване на хеликоптерите. Създава и ръководи Йорданов Aviation Company, много уважаване по времето на Втората световна война, издава редица книги, по които американските летци се учат. Създава първият телефонен секретар в света, Джордафон, както и първите въздушни възглавници. Нил Армстронг казва, от него както аз, така и всички американски пилоти сме се учили на авиация. Асен Йорданов умира на 71 години на 19 октомври 1967 година. До края на живота си настоява на табелката на дома му в Ню Йорк да пише Асен Йорданов, български авиатор. Благодаря много. Всъщност, концепцията на другите ни клипове, тъй като наистина урок ни се състои основно от клипове, е подобна. Опитваме се да представим личностите по много достъпен, несериозен за големите хора начин, но децата наистина виждат интерес, проявяват интерес към това. И не случайно го правим по този начин. В днес, когато обществото ни страда от социално-економическа, политическа и всякаква криза, разбира се, не го казваме на децата по този начин, повече от всякога се нуждаем от примери. Примери, които да ни покажат как да живеем достойни хора. Национални герои, личности, от които да вземем онова, което сте си служили, за да бъдат достойни, което те са правили през живота си, за да постигнат тези огромни успехи. Този човек, Асен Йорданов, е наистина огромен. Той е човек, който е прославил България така, както много малко хора са го правили в Америка. Той е толкова известен, че книгите са му издавани в 700 000 тираж. И това се опитваме да покажем на децата, че всеки трябва да прави нещо. Всеки трябва да прави в това, което е най-добър. Всеки трябва да вярва в нещо. Както каза Башак, той го каза по изключителен начин. Всеки трябва да прави това просто, в което вярва. И може би преди 100 години, когато България наистина се развива по един начин, който изумява целия свят, това се случва само единствено, защото хората са работили, не са се оплаквали, не са протривали тапицерията на дивана от гледане на телевизия и цъкане с език, а са действали, просто не са се оплаквали. Това е най-важното. Не всеки цъка с език, никой не хваща да свърши нещо, всеки очаква, че работата ще бъде свършена, а тези хора не са правили така. И ако децата са един пластелин, който ние трябва да моделираме с всякакви усилия, то ние трябва да им даваме такива примери за такива хора, каквито те могат да бъдат. Сега ще пусна един клип, за да ви покажа накратко как минават по-точно уроците ни. И моля колегите да го пуснат. Thank you.
return of the Mac. Get up, what it is, what it does, what it is, what it isn't. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit. Me get up, fresh shot, come strut walking. A little bit of humble, a little bit of cautious. Somewhere between like Rocky and Cosby's for the game. Nope, nope, y'all can't copy yet. Bad moonwalking, and this here is our party. My posse's been on Broadway, and we did it all way. Chrome music, I shed my skin and put my bones into everything I record to it. And yeah, I'm on. Let that stage light go and shine on down. That Bob Barker suit game and Plinko in my style. Money, stay on my craft and stick around for those pounds. But I do that to pass the torch and put on for my town. Trust me, on my I-N-D-E-P-E-N-D-E-N-T shit hustling. Chasing dreams since I was 14 with the four-track busting. Halfway across that city with the back crushing. Labels out here, now they can't tell me nothing. We give that to the people. Spread it across the country. Labels out here, now they can't tell me nothing. We give it to the people. Spread it across the country. Абсолютно всеки път, когато вляза в класната стая, което поначало беше много трудно, защото трябва да застана от другата страна, аз наистина затаявам дъх си, казвам, че днес трябва да бъда най-добрия. Честно си признавам, съм по-мотивиран дори отколкото в момента, защото не мога да ви обясня. Всеки път е огромно притеснение за нас, защото искаме да покажем най-доброто на децата. Разполагаме с 30-40 минути, 1 час, в който ние сме един път в този град и трябва да им покажем защо за нас историята е толкова важна, защо ни е на сърце, защо считаме, че тя е точно това нещо, което ни трябва днес. И това, с което най-често завършваме урока, след като сме пуснали клипове за няколко личности, след като сме разказали някои по-интересни истории спрямо възрастта на учениците, разбира се, е следното. Казваме, че патриотизма днес е нещо много по-обикновено, отколкото е било в миналото. Патриотизма днес, за щастие, не е да хванеш пушката и да отидеш на бойното поле, защото войната е най-гадното нещо на света. Патриотизма днес не е да останеш вдовица, защото мъжът ти е умрял на фронта, да трябва да отгледаш 10 деца с една нивичка. Патриотизма днес е нещо много по-обикновено. То е да фърляме букука в кочето си. То е да бъдем добри един с друг. То е да спазваме законите. Не знам каквото се сетите. Най-обикновените стъпки, които едно дете може да разбере и което може да предприеме. Защото наистина промяната идва от всеки от нас. Тя не идва от само себе си. Политиците, които ги виждаме, които всеки ден се гаврят с нас, са отражение на самите нас, защото ние не сме направили така, че те да бъдат по-добри. Именно се надяваме това да успеем да предадем на децата и те да се запленят от историята, като си служат с нея всеки ден и черпят от нейния неизчерпаем източник. Това е от мен. Много благодаря.